Здравейте, приятели! Времето навън е зле, не става за каране на нищо. Валят едни порои от няколко дни. И естествено, какво да правя? Пак ще базикам нещо по колелото. От доста време се каня да регулирам във височина кормилото. По този начин искам да експериментирам дали ще ми бъде по-удобно. В момента кормилото е, както виждате, разполага с 3 спейсера. Съответно, лапата се повдига нагоре или надолу около 10 мм на спейсер. Искам да експериментирам с височината на лапата, тъй като доста често ми се налага да катеря с колелото. В момента лапата е поставена една идея по-високо, което разбира се помага за спусканията, но при катеренията, благодарение на това, че чейнстея, ето това нещо тук, самата геометрия на колелото е такава, че чейнстея е доста къс, а колелото е доста дълго и когато тръгна да се катеря, много често съм на кантар да направя уили. Предната гума тръгва да прави уили и да се дига от земята. Имам 2 спейсера възможност да свалям. Аз ще сваля един, който е 10 мм. 1 см надолу, мисля, че няма да е някаква съществена разлика, но би могло да ми помогне при катеренето. За тук ще ми трябва 6 грам четворка. За начало разхлабвам лапата. Разхлабвам и болта. Добре, има грешчица, това е хубав знак. Ето го единия спейсер. Важно е, когато се постави горния спейсер, да има това разстояние между края на тръбата на вилката, а не да е равен с тръбата на вилката. Винаги трябва спейсера да стърчи леко. По този начин. Вадиме единия спейсер. Вадиме кормилото. Така. Вадиме втория спейсер. Поставям кормилото. Обратно. Поставям спейсера, който съм извадил отдолу. И поставям следващия. Връщам обратно болта. За затягането е хубаво да се ползва динамометричен ключ. В случая този болт трябва да се затегне до 4 Нм. Хубаво е да огледаме навсякъде за някакви евентуални луфтове. Трябва всичко да е стегнато и легнало добре. Добре. И сега идва важна стъпка. Трябва да проверим дали имаме луфтове. Начините, по които това нещо се прави, са следните. Първо стискаме предна спирачка и почваме леко да разклащаме кормилото. Ако чуваме някакви тракания, значи не е наместено добре. Трябва всичко да е олегнало добре. Пробваме да движим наляво надясно. Повдигаме, тръскаме и оглеждаме. Чудесно. Ако това нещо е стегнато добре, но продължаваме да имаме проблеми, да чуваме някакви шумове, тракания или някакъв луфт да ни дразни, вариант е да си проверим дали оста ни е затегната. Ако оста ни е добре затегната и няма луфт от там, да проверим дали калипера или спирачния апарат е затегнат добре, разклащайки го и дозатягайки го. Това са вариантите, които на първо четене се сещам. Кормилото трябва да е успоредно на вилката, погледнато отгоре, и перпендикулярно на рамката и
центъра на гумата. Ето тази линия по средата на гумата. Така, след като сме доволни с позицията, това нещо е затегнато, няма луфтове, започваме да стягаме и лапата. Равномерно от едната и от другата страна, тъй като болтовете са два и са кръстосани. 7 Нм по спецификация. 6, 7. Единия, другия. И велосипедът е готов. Ето може да видите. Два пръстена отгоре, един отдолу. В момента кормилото ми стана по-ниско с 10 мм. Колелото ще бъде една идея по-агресивно и една идея по-малко ще ми се дига предницата при катерене. Естествено не съм загубил кой знае колко комфорт при спускане. Но е въпрос да тествам. Чао от мен!